Sve u redu, imali smo mali problem, ali to je rešeno, bitno je da smo došli na let, da ne kasnimo i nadam se da ćemo imati prijatan let do Antalije. Измина първата част от подготовката. Доволен ли сте от това, което свършихте като план на обем работа? Па задоволен съм, с обзиром да немамо повредених играча. Прошли смо тај базичен дел, 10 дана рада на нашем Панчареву. Имали смо одлично време, с обзиром да је зима, тако да смо урадили оно што смо замислили. Да ни кажете какво е състоянието и в какъв етап от подготовката са Бисмарк, Чарос, Бамба и Дончев? Бисмарк тренира нормално. Ние тренирам може да прих 2-3 дана. Сад е веќе улази у нормален ток рада. Што се тиче Бамбе и Асена Дончева, они су имали операцију пре известно време, на њима је треба мало више, тако да ће они радити i u Turskoj odvojeno od nas, ali je bitno da će biti s nama. Da očekujemo li novi futbolisti u formajski lager? Ponavljamo jedno isto pitanje, znači, ja sam rekao, ukoliko nađemo igrača koji će nam doneti ekstra kvalitet, ja sam za to da se dovede. Ukoliko se ne nađe, iako je zima, mi smo doveli Hajnca, to je jedini igrač koji je došao, zadovoljan sam sa ekipom koju trenutno imam i jednostavno želim da ovaj drugi deo priprema prođe u najbolje mogućem redu, da nemamo puno kontuzovanih igrača. Mnogo šum se vdigna Bulgarija za това, че български отбори играят с руски. Вие сте един от малкото отбори, които няма такъв съперник. Да кажете нещо по този казус? Не волим я да мешам политику и спорт. Клуб е нашо противник. Нама е било битно да нађемо шест противника, пошто сме планирали шест утакмица и то е то. Искате ли да кажете нещо на армейските фенове? Цяла червена България чака титулата. Лидери сте в класирането. Ма, то е много далеко. Значи, супер е први дел сезоне, сме завршили на първо место. Сви су люди свестни да ће пролеће бити много трудно и много теже него што је била јесен, али... Треба размишљати као што смо размишљали до сада од утакмице до утакмице.